отпуска. Лодка за захранка, Карп Алигатор 7. Смонтиран автопилот на нея. В момента се управлява в ръчен режим. Ще я вкараме навътре и в следващия момент ще я пуснем да се върне на домашна точка сама. Да, е по-нататък. Още навътре. Стига някоя плувка там, нещо да няма, но се надяваме никой да не ни се сърди. Ето, в ръчен режим е момента. Може и там да запомним една точка. Добре, ще запомним точката. Запомнихме точка. Сега ще минем в автопилот. Знаменцето щом се покаже и натискаме Home, за да се върне на стартова точка. Ето, сега е зададено Home. На колко метра се намира лодката? Не го виждам хубаво без очила. 66 метра. Ето и тръгва към къщи. Към стартова позиция. Абсолютно автономно се движи лодката. Не се докосва дистанционното. Малко дигни ръцете да вижда, че лодката се движи автономно. Скоростта на движение е 3 метра в секунда. Държи абсолютно прав курс. И сега ще пристигне на стартовата точка. Още малко. Това е лодка за захранка Карп Алигатор 7.